90% от времето ти не можеш да го преместиш, така че ти да е може да правилно. ти да издат като чулата ми. Не, да ти да издат да, там. Да, готово. Има марка, Джулиани, имаш марка. Това ви ги избиват, бе. А това беше много бърз каз. То си няколко пъти, аз не знам за върху пъти ги дърпам това. Това не спрят, че ми каза. Че им плувам? А, ще удали му се интерпе, поста с това мога, бе. Бракаме тука. Ви спаряте всички скипър. Нецов, запази си и такова ще дръпна следващата група също. Добре. Сега взимам. Разбрах се. Полик и книги с къмърта? Няма, аз такова. Клокна чи, тези да му уби. Това е клокна и чи бита. Какво казваш, не те чух? Жорени? Че я хубаво е стъмна. Ах, окей, найс. Good for you. Не се гъсва. Вода се тази група пие. Баркаме. Елементъл. Да, и ще взема третия направо. Ще го делей на малко. Не, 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 не го делей, не го делей, не го делей. Добре, пускай. Не, не бях готов да го делейнеш. Ще да са ще едни елементъл, да знаеш ли те. Бъбъбъм, това е много лошо. Каста, бе. И после е там стълишко. Ба, докато имаш барк, директно го пускаш. Барк, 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 барк. Скъл ти маркнах единия, Бадо. Хикс ти е другия. Взех единия. Продължавам напред. Полик и книскъл. Джорни некс на скъл. Три и 6% вода ще стигне маната за такова. Да плувам още. Защото ще е пул и после рипинг с пул. Добре. Мицов, запази си нещата. Взимам следващата група. Не плувайте настрани, само гледайте отстрани. Не плувайте.
Синя марка има. Ей, глупости, вулкани по удари накрая. Бягайте назад, че няма агро. Полза. Грейзър гън, той ще... Зек. Ех, това беше супер забавно. Как си мана това? Май ще трябва да взема още една група за 3 грана ритминга. Да. Взимаме Мицов, има на такъв. Тук ли си? На Сапсен, да, да. Аз пълнато... Фак. Няма го сега да... Кома ще изтърпа по-изън това. Нищо, нищо, нищо. Тъгна, ма, точно тогава той е... Да, бе, да, бе, да, разбрах, просто на това е отреагирано. Малко ще пушнете и напред, за да мога да пикна на следващата група като... Елемента има ли? Не, не. Не. Дал съм ти трик сега, да дам. Миш директ също. Интерфон под видя. Взех групата, има синя марка. Аз подозирам, че те няма да касне, аз имам толкова... Аз смаша, 3 смаша, 4 смаша, понимавайки. Терапонтос единя, хъличната другия умря. Четири смаша. Джойте си следващ на синя марка, взимам следващата група. Само тя малко, тя малко, тя малко, няма поема демчене. Да, да, да. Полина скъл. Тако ще обигна. Добре, добре, браво, бърси да работа. Найс. И съм в Уинкс също. Ще хил на бъда. Ще взема Некс на скъл. Добре. Не пили се? Само не скончим изпи. Такова кулдаун. Това е синя марка. Аз съм първи да си. Да. И след малко ще пулна още една. И ще има... Това е скъл. Джони, хубаво и другото да го спираш също. Няма да има за всички. Да. Полицията скъл. Колко имам спокойно, то ще спръвам. Не си. Барк. Беше петното. Аз ли? Аз не? Не, не, не. За да интерапвам. Това е 60% рипинг. Какво трябва нещо? Аз го интерапвам. Аз ще имам елементи за сега. А, влезнах, влезнах шит, влезнах шит, влезнах шит. Пак влезнах шит, нали зърнах на обратно шит. Берете готови, ще дръпна следващата група с този рипинг. Да, елементът ще бъде върху това. Поли има синя марка. А, Жулен иска да каже има синя марка. Това е с елементъл, нали? Взимам и следващата група, ще взема даже отзад, която е. Аз го изсаквам. А, стъкнах! Окей, okay, лесно.
Има дезориентирани 5 нови мои едните, не знам къде си. Аз не танквам. Но успях да влезам в тях спокойно. Клопвам. Желай премести или ме е това малко? Гледам, просто тук ще умрям. Има два гейзър шота и заедно с Water Spirit, не знам с какво ми го каснал с той. Да не върна на мен. Мини кулдаун съм водил. Баркаме сега, баркаме сега. Аз ти гаврата човек. Клива мъжи ще хвана, нали? Имаме... Чарна и Грейзър. Грейзър дън е добре. Имаме и Лъс. Трябва да им запас. Да. Седам ли? Три, две, едно, го. Лъст. Нани? Нани? О, за рулет. Няма шанс. Има по-време на демичен виза. Места? Нещо май го пушнахте различно, не знам. Май на всеки 10% може би падат монети. Яко е така, ще бъде много яко. Не. Или да. Где топ, сега е бъде. Може би ще шмъркне. На средата е, внимавайте. Да, ще шмъркне. Сега ще го завърта към центъра, застанете към монетките. Джонни, към тебе! И го оставам да гледа на същата посока. Продължава да гледа на същата посока. Връщаме се назад. Джирани и Полиш не дръпнат синьо. Не дърпайте, моля ви, само групата отстрани. На синьо, ще вземеш ли ти? Аз вече. Той вече взем. Добре, и аз взех сега един. Да, видях, аз го гледам сега. Аз ще го стъпна сега. Скоро. Пет ми стъпват. Да. И те чарджват и такова. Ами, мисля това да е пула до тука и ще взимаме от там. Те еднак се това ме убива, защото някой чарджва на мене и едновременно с Гейзър Дън, защото той е рандом.
Защото е над 250-60к. Денчик. Сега продължаваме. Да, би трябва съм файн. Двете хоризонтални ще взема. Тро урокове. С следващата група? Има елемент. Има ли елемент също? Не чух. Има, има. Значи ще взема и по следващата група. Чакай. Нищо. Интерпа видно. Сложих една марка синя. Втора марка сложих, видях за интерпана. Сакнат фоли също. Пето умира? Добре, файн, it's fine. Ми никога дам съм на всеки случай. Баркаме. Това ще е много хубаво по-браво. Това ще ме удари. Найс. Простреля го. Надявам се имате култан, що аз нямам. Не. Окей, пускам. Кикскъл, кикскъл. Ало. Трябва да взема... Ще взема и следващата група тук, където е. 36. Ми ще трябва да убиваме два моба от предишната май, иначе... Мисля, ако не вземе и следващата, ама... Само много рисковано, може би ще вземе процент. Или моб и бомби това. Моб и бомби ще бъде, така че е файн. Ще радваме. Срад? Не, не, тук е. Същите позиции, гол, гледайте да танквате през боса. Ако е удобно, разбира се. Кой ще пушка, разбраха ли се? Добре, аз ще пуша на първи. Нещо. Така стъмно... Че го пазиш за по-късно ли? Пак доста далече ги кайтват едно. Стъм,
Две минути имаме до вас. Какво значи, че сме по-бавни? Е, не, има е по-малко ключа. Чакай малко да свърши файта. Трябва сме много по-бързо, тук няма да имаме лъст. Ще го лъстваме ли? Май ще го... Има смисъл, май 6 милиона, 50 секунди. През една минута ще е на... 2 минута. Добре, бе. Окей, аз попнах крила тога. Е, сега аз влизам в екзекют. Той да лъскаме, тогава няма да има валю. Няма да има смисъл, да. За 2 милиона май няма смисъл. Не, не, сега сега. То няма, ако нямаме и много удали, няма смисъл. Не са 3 секунди, чакай за 5. А, това е късно. По-боса, по-боса само, само боса. Го. Ляво е. Так, да го изтренираме. Умирам. Жени, ще успеем. Ще се рез нас. За да се опитам, ако да взема добра, ама. Те па ме спъндах. Аз съм жива, бях. Мицов ме преба, е Мицов. А, да? Ти си фоли. Пробвам се. А ще лъсна ли боса? Да. 3, 2, 1, го. А, на друга страна свърлим. Да, влезвам се. Да, аз чакам ти да ми кажеш. Да. Бейтвайте. Ще подкъсвам в удални линии. Бейтвайте. Следващи. Аз съм. Поли ще, може би ще търташ. Да. Да не е. Поли пък ма кулето момента. Ой. Минаха на сейф. Шутира към центъра. Е, няма къде, няма много много къде отидаме. Е, бях да влезе вече, преди бях аз. Да. Аз пуснах 30% хилинг. Чи детнах? И аз чи детнах.
Не, в смисъл, пуснах читата, не съм читата много. Гледайте накъде бутат, гледайте накъде бутат, гледайте накъде бутат. Ма не. А, фак. Да. Да. Ропер Бейтс. Хилваш. Хилваш, да, хилваш. Мръдни се, мръдни се, мръдни се. Мале, мале. Застанете от към вода. И се завъртаме покрай ръбчето пак. Баркаме, баркаме. Хелстоуна. Значи нямам Хелстоун. За следващото нямам нищо. Поли 6. Ще... Ах, бъбъл на пас. Бейт пак. Уингс на. Добре. Сега не мога преместа момент. А, мога, мога, мога. Топнах се. Нямам хил. Древе, като имам. Спай Уорнакс. Какво е това, дето ми прави гейм изпитал, бе? Беше... Ама е това Лукас, но? И още ги има, да, аз съм хил. Това е бързо. Тук ли искаш? Предотвайте всички да минете. Желание има и Анг, така че трябва да минеме се. Се да, нищо, нищо. Тръгвам с хопът, бъде, гол. Добре, вече ползваме моя. Да, да, аз тук съм опитен, да не искаш нищо. Ползваме. Обаче на първия скип е... Вадо, умирам аз. Умре, умирам, умирам, умирам. Резме, резме ли се хвича? Да, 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 снимам се хвича. Да, съм в бомба. Нищо, не комрам. А, до мен е точно в бомба. Давай, дай, прави че мене. Е, бак. Арде, къде си е вода? Пред другата бомба. След 2 минути имаме. Нямаме лъст, което е по-страшното, но... Да, бе, сон тук е малко... Има ли риба? Има. 3, 2, 1, го. Аре ме стисаме, бати дебелия бос. Гледа на къде. Ще му мисил за това. Под нас е шит, лилаво, гол лилаво. Малко го пребах, обаче. Внимайте, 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 внимайте. Ще го мисля сега. Тук трябва сме сейф. Да, сейф е да. Гатлинган. Съм сигурен. Мисля. Тига, бе. Местен. Гатлинг гъл, че новите. При мен, при мен. И мисля.
резиденция. И трябва да възвишим на предида на опаките на тези комбини. Гатлинг газомет, само че го сложихме в код. Да. Може да има бомби, имайте за бомбите. Където босса се ражда. Бягайте, да. Има и мисил. What? Кто да си дейва това? Вижте къде са пилоните също. Взимам на Мицов. Клок съм, не ми прави дивиш. Ма, физикал е. Да, не ми прави. Не. Застанете близо до другия, застанете близо до другия, внимавайте. Мицов на тебе. Да, там са. И отиваме към Луна, на Луна е следващия. Аз ще го взема това човек. Хилвам... Са мисля, че колкото сме по-дали, че май по-малко да изпре. Не се набирай, че много хил. Отивам на скъл, отивам на скъл аз. Браво, Поле. Мисля, че ще има и... Тук сме сейф. На скъл пак е сейф. Те чакаме да бъде... Само да не завърти на гръща страна. О, фиц. Затраша Мицо. Защо да се разбръчавате за Мисо? Мишо. Пак сме сейф тук. Пак е сейф скъл. Чакай, че го. Запри. Виж колко е гадно са, виж. Не го... Чакваш, просто ни бързаш, чакаш. Не, идеята ми е, че не е правило нито да го сложа към бомбите, нито го сложа не към бомбите. Нека си много ръна го един път. Виж как си спалнат. Така бати, добрия късмет, завалихме с тия. Те гадни. Мога тръгне да пръчи, да. Трябва скъл и мина. Ти го тръгате, да? А, да. Къде ти ги поех? Аз го поех. Бъбълвам за... Е така. Защото можеш, да. Защото мога. Ми... Хикса? Трябваше бомба като сокваме да окей. Хикса. Хикс. А, мисля, това е физикал 100%. И тогава ще ми прави. Защото го взех хаха си двата пъти. Мисля, че и двата пъти аз го взех. Трябва да върна стрима, но съм почти... Пише, че е физикал. Защото и на боса, по време на боса, доста време стояха двата лъча с мен. Аз веднага инстант клокнах и не ми направиха грам демидж. Затова съм... Так и друг път не сетвам го, колко не ми е правилно. Жай, той ще отрали? Някакъв фаер демидж, да. Джони, шилд отрали? Кое? Шилд? Шилд. Чай. Елбой. То... Трябва ли се отвъртелен? Е, колкото е отвъртелен? Еми, моя беше 20. Е, бе, какво друго имаме? В момента виж ги колко е, а беше 20. Е, горе-долу. Само танка беше различна.